Ето, сурата млад, не изглежда от 50 по-навъзраст, не пие, не пуши. Там е, бе. По чужди жени не ходи, ще кажеш и това е. Няма. Как? Ходиш. Как ходиш, ще кажеш това. Какво ще кажем? Търси жена ли ще кажем? Да, ще кажеш, търси жена. Колко До годишна? 50 до 55, най-много. Най-много до 55. Колко? На мене давате им 55 години, никой не им дава. Георги Михайлов Андреев. Името вече не казва се, Георги Михайлов. Те името не... Аде си, бе. То името не му знае никой. Никой името не... Ама някой като позна, казват, педера сте. Такива... Търсят се, това е номера, бе. Абе, Егене, мене така работи не се казва нищо. Герман, като кажеш ти. Така, Герман може да каже да търсят Герман. Аз съм му кум. Киро ще стане кум, защото има доста пари. Каква кума е? Хайде сега, не така. Сватбата? Сватбата е след нова година. Ти още сватбат, ти намери булката. Така, сватбата. Те ще те намерят, бе. Да намерят, бе. Нали? Ама, има. Ей сега, аз нали съм абониран за този вестник над 55. Един вика ходих на 67 това, адреса, 67 адреса. Една не ми хареса, което писала. Всички вика ментърджи, вика. Ментърджи, пари. Пари вземат. Да се вземат къща, апартамент, кола и пари. И за 2-3 изчезват. Ей се пак в случай имаше една се представила за вдовица. Не знам се какво си. Излагала старци като нас, така над 60 години. Взимала ни парите и сега търсят по интернет. Точно така, затова... То Германа като няма пари, кой ще вземе? На мене кора ми ще нямат нищо. Една стоика. Тя да има пари. Да има пари, да е младолика, да е работлива. Да готви. И да не готви, аз мога да готвя. Ама Гошо, тя като има пари... Тя какво ще прави? Тя какво ще прави? Ще пере, така, градинката ще копае, така работа. Абе, ще се намери за нея работа. Не там работа е това. Аз съм в Карачи, кажа, аз съм работен човек, бе. Ние сме селски момчета, да кажи. Това е, виж аз колко години самичък се оправям. Някой да ми помага. Така. Ей, се отивам пак да се готвя за вечерта. Аз се готвя и за 3-4 дена си правя манджа. Правя си, например, ще направя за 4 дена супа. След това ще направя за обяд ядене. Имам куче, което сега колко време е болно, дано още живее. Нито е живо, нито мъртво. Очите му ослепяха. Много го гледам. Сега само по моя глас идва. Така, той глас идва, искаш една женичка така... Как се казва? Кучето ли? Роки. Роки. На 13 години. Вече той вече е мило. Знам, че е последно, ама сега Господа си му вземе живота сега. Аз не да се мъча за него сега. Но, сега ти да, пак сега Роки, като ме чуе гласа, само не знае да говори. Така. Ти си го видял на мънен кученце, бе. Знам, бе. Той ти е приятел вече. Не, приятел, той като син ми е. Като син ти е. Да. 7 години го гледам. Паспорт си има, инжекции му бием, хапчета му давам. Въобще ядене сурово не съм му дал. Само му готвя. Сега вече и готвено не ще, сега само наскара. Сурова наденичка или кюфтенца. На ден и всеки водата му сменя. Всичко пресно викаш. Искаш? Пресно, да. Доктора ми каза, това е. Ама той и очите ослепя вече. И още малко ще кажеш, че яде заедно с масата, при тебе с масата, на масата. Първата година спеше, имам отделно легло, на леглото спеше първата година. Той е домашно куче, той е мъненко. Имам специални шампуани. Къпя си го, постригвам си го. През 3 месеца му давам хапчета за глисте. Всяка година му бия инжекции за това, за бяс. За бяса да нещо не стане. Да. Това е живота. Само не знае да говори моето куче, това е.